Бъдещето на Черноморския регион в дневния ред на Европейския съюз и ролята на България и Балканите в световния дневен ред обсъдиха през седмицата в София експерти. За посланията за тези форуми ще говорим сега с един от организаторите на събитието, експертът по международни отношения и дипломат Любомир Кючуков, който е в студиото на Хоризонт. Здравейте, господин Кючуков. Добър ден. И към нашия си регион, Черноморския, къде е той в дневния ред на Европейския съюз? Присъства ли? На практика това бяха две прояви. Едната е за Черноморския дневен ред и през призмата на българското председателство на Европейския съюз, организирана от Института за икономика и международни отношения, Българското дипломатическо дружество и фондация Фридрих Еберт. И втората беше за България и Балканите, между амбициите за лидерство и абдикацията, организирана съвместно от същите организатори, съвместно с УНСС. Като и двете имаха пряко отношение към българската външна политика. Двата основни региона, към които тя винаги е проявявала интереси и активност и където се предполага, че са най-сериозните български интереси, включително и през призмата на българското председателство. По отношение на Черно море, идеята е това да бъде този акцент на българското председателство, политически акцент, който да даде неговия облик. Защото едно председателство не е само организиране на срещи и прояви, то не е само техническата страна. И точно според мен това за момента се губи в подготовката на българското председателство. Политически акцент. Като идеята е Черно море, което остава някакси като едно безпризорно европейско море, да получи своето внимание, Европейския съюз да разработи своя стратегия за региона. Европейския съюз има стратегия за всички останали морски региони. Има резолюция на Европейския парламент, който изрично изисква подобна стратегия, но за сега, предвид тежката ситуация в района на Черно море, така отсъства. Освен това, навършват се 10 години от създаването на този инструмент на Европейския съюз за Черно море, така наречената черноморска синергия, разработена между другото от Германия, България и Румъния, която беше замислена като един включващ инструмент с участието на всички черноморски страни, включително Русия и Турция, която след ескалацията на напрежението с Русия, а и проблемите с Турция, беше заменена от източното партньорство, което е един изключващ инструмент. Споменахте Русия и Турция, ключови държави за Черноморския регион. Как България може ли България да допринесе за включването на тези държави и за ангажирането по-активното ангажиране на Европейския съюз с тях? Знаем, че отношенията на Евросъюза и с Русия, и с Турция особено в момента са на състоянието на плачевно, нека го кажем така. Действително е така. Между другото, това пък от своя страна позволява на Русия и Турция да търсят и да намират един в друг алтернативни съюзници за развитие на едно по-тясно сътрудничество, често пъти за сметка на отношенията с Европейския съюз, което до голяма степен променя балансите в самия регион на Черно море. И от тази гледна точка идеята е да се търсят такива форми на регионално сътрудничество, включващо всички страни, които да позволят до някъде да се деескалира това напрежение. Защото в крайна сметка и тук за пореден път ще трябва да се констатира, че военно решение, както на ситуацията в Украйна, така и на множеството замразени конфликти в постсъветското пространство няма. Т.е. трябва да се търси диалог и трябва да се търси поне минимално възстановяване на доверието, което да позволи от тук нататък да се избягнат рисковете от военни сблъсъци тук, като разбира се, Крим и занапред ще остане една дългосрочна язва за ситуацията тук, но от друга страна знаем, че на победителите във Втората световна война им трябваха 30 години, за да решат статута на Западен Берлин, например. Аз мисля, че просто ние нямаме политическото време, за да не търсим политическо решение, включително и на такъв сложен проблем, какъвто е Крим. Има ли България потенциала да се превърне не в троянски кон,
А в мост отношенията между Русия и Европейския съюз, или това е прекалено амбициозна задача? Аз мисля, че това не е и цел. Нито от превръщането в Троянски кол, нито в мост. Става дума за това да се генерира европейска позиция, европейско виждане за това как ние си представяме от тук нататък Черноморския регион и неговото развитие. Дали просто ще изчакваме това статукво и ескалация в напрежението да донесе някакви свои плодове, или ние ще търсим целенасочени усилия за деескалиране на напрежението. И между другото, за разлика от страните, които са съседи на Русия и които виждат основна рискове за своята сигурност от директна руска заплаха, страните от Югоизточна Европа и от Централна Европа, те виждат по-скоро рисковете за собствената си сигурност не от директна заплаха от Русия, а от цялостната среда, влошена среда за сигурност в резултат на конфронтацията на Европейския съюз с Русия, което е доста по-различно. И затова те търсят снижаване на това напрежение, защото от друга страна рисковете за нашата сигурност са доста по-различни. Те идват от дестабилизацията на ситуацията в Близкия изток, от бежанската вълна, от терористичните заплахи, и от радикалния ислям. Тоест, страните от Югоизточна Европа, от Балканите се сблъскват с други рискове, които са много по-приоритетни за тяхната сигурност. Казахте Балканите. Говорейки за стабилност, нека поговорим и за този регион, за който е определен като бурес барут, потенциален, общо взето едно много нестабилно място. Къде са Балканите и кога можем да кажем в крайна сметка, че и тук ще се възцари стабилност? Аз бих казал, че за съжаление Европейския съюз в продължение на няколко години демонстрира една доста видима дезинтересираност от това, което се случва на Балканите. Разширяването се превърна по-скоро в инерционна величина, което пък от друга страна рязко намали мотивацията за реформи в съответните общества и вече въпроса до голяма степен стои за съхраняване държавността на някои от младите балкански държави, които придобиха своята първа независимост. И тук аз бих казал, че в един стратегически план бъдещето на Балканите е изправено пред алтернативата евроинтеграция или национализми. Сблъсък на национализми. Защото това са процесите, които вече ние сме свидетели на тях, как се генерират във всяка една от страните в региона. Между другото, те са характерни не само за региона. Виждаме, че това е характерно и за цяла Европа, само че в Западна Европа национализмите са под форма на ксенофобия и крайно десни радикални идеи, докато в Източна Европа, където дори имаме, бих казал, две държави на победилия национализъм, те са по-скоро изведени на държавно ниво, а не на ниво общество. И за Балканите, разбира се, като отчитаме, че тук има едно много сериозно несъвпадение между национални граници и етнически пространства. И малцинствата, за разлика от други региони, те не играят ролята на моста, по-скоро са фактор за напрежение между съседните държави. Виждаме, че един влак от Белград до Прищина може да събуди много сериозно триене между държавите, че гласуването на един национален празник в Република Сръбска в Босна и Херцеговина също събужда напрежение. Тоест има латентни много сериозни напрежения, които могат да бъдат избегнати само ако те се разтворят в една по-широка общност. Добре, благодаря ви за участието. Това беше господин Любомир Кючуков, с когото говорихме за Черноморския регион и за Балканите и за мястото и ролята на България там.